Площадки с фитнес уреди на открито ще са новите придобивки за жителите на град Камено и село Трояново. Бъдещата инвестиция е в размер на близо 90 000 лева и ще бъде реализирана в рамките на следващите месеци. Финансирането на спортните съоръжения е осигурено по програма Развитие на селските райони. Едната площадка ще се намира в двора на училище Христо Ботев в град Камено. Получихме писмо, удоволени сме, подготвяме документите и другата седмица ще ги внесем и всеки момент ще сключим договор, след което ще минем обществена поръчка и да се надяваме, че до средата на юли всичко ще бъде подготвено документално, защото септември месец, когато започне училище, да са привършили строителните дейности. Новата площадка ще бъде покрита с ударопоглъщаща настилка, а остарелите уреди ще бъдат заменени с нови и напълно отговарящи на съвременните стандарти. Те са още от времето, когато аз бях ученик. Учителките имат големи притеснения да не падне дете, защото виждате и настилката каква е отдолу. Така че всичко ще бъде обезопасено, направено с съвременни уреди и ще могат да спортуват както и учениците, така и всички граждани, нали, на Камено. Изграждането на фитнес площадката ще бъде завършек на спортния комплекс в двора на училище Христо Ботев, където има също тенис на корт, баскетболно и волейболно игрище, както и обособено пространство за мини футбол. Кметът на Камено заяви, че за да се предпазят фитнес уредите от евентуални вандалски прояви, около площадката ще бъде монтирано видеонаблюдение.